Вие гледате Папараци с ексклузивните кадри на наследника на фамилия Стораро. 11 април се оказва денят на светския простъпълник на сина на Фики Гилджан, Тунчер. Локализираме цялата звездна фамилия в идеалния център на София пред популярен столичен хотел. За всеобща изненада, първите телевизионни кадри на Малкия принц са в ръцете на щастливия му дядо. Вижте този умилителен кадър. Двумесечният Тунчер е като малка кукла в ръцете на Тони. През това време съпругата му Валя нежно оправя косата на снаха си, която отбелязваме, че е в чудесна форма. Въпреки желанието да не пуска внука си от ръце, Тони все пак решава да предаде Тунчер в ръцете на майка му. През това време съпругата му вади бебешката количка от багажника за първата разходка на бебето в центъра на София. Семейната идилия е пълна и цялата фамилия Стораро е грейнала в усмивка. Малкият вече е в количката и Фики се навежда, за да го целуне. Фамилия Стораро тръгва на разходка и младши нежно хваща за ръка Гилджан, докато баба и дядо бутат количката. Няколко минути по-късно сядат в заведение. Семейният обяд тече спокойно, но идва време и за храненето на бебето. Трогателният миг настъпва, когато Фики гушва сина си. Вълшебната приказка на фамилия Стораро продължава в следващия брой на Папараци, а ние се връщаме при Венета Райкова, която ще се опита да разплете поредната светска мистерия.